На едно самотно място, някъде в Егейско море, на малкия остров Патмос, е заточен пророк Йоан. Този вече възрастен мъж получава привилегията да види не само своето време, но да види историята на света. Далеко напред във времето. 2000 години напред до наши дни. И той вижда. Вижда как Бог води своя народ през много страдания, през много смърт, през много болести. Той вижда преследвания на християни, той вижда духовни победи, той вижда. Застанал там на оня скалист бряг, в тая синева на морето, Йоан съзира някъде в далечината на хоризонта. Нещо ново. Нещо, което досега той не е видял. И след всички тези видения за битки, за духовни борби, за духовни падения, за провали, той вижда и пише в 21 глава на книгата Откровение: и видях ново небе и нова земя, защото първото небе и първата земя преминах. Апостол Йоан не споделя една добра новина. Тази земя ще има край. Нашият свят ще приключи. Но това няма да бъде драма, защото идва нещо ново. Ново небе и нова земя. И предишните неща, казва той, няма да се помнят вече. Всичко ще бъде в забравата. Всичко ще остане назад. Бог ще ни подари един нов свят. Там, където нашите творчески способности ще се разгънат. Там, където отново ще бъдем събрани с нашите близки. Там, където няма да има повече раздяла. И не случайно апостолът пише за нас да ни окуражи днес в тая ситуация. Малко по-надолу и казва: и чух силен глас от Божия престол, който заяви: ето скинията на Бога е с човеците. Той ще обитава с тях вечно. Те ще бъдат Негов народ. И сам Бог, техен Бог, ще бъде с тях. Той, Бог, ще обърше всяка сълза от очите им и смърт няма да има вече, нито ще има вече жалеене, нито плач, нито болка, защото предишните неща преминаха. Скъпи приятели, независимо от ситуацията, в която се намираме днес, с коронавируса, с тази ужасна заплаха, с тая коса, която покосява човешки животи, апостол Йоан ни казва, че всичко от това ще премине. Ще премине и плача, и болката, и смъртта. И Бог ще ни подари един нов свят, ново небе и нова земя. Познай Той е Бог днес. Приеми Исус сега. Той ти кани да бъдеш част от Неговото царство още днес.